Заровеното имане. Българска народна приказка. Когато се случило един заможен селянин да се спомине, двамата му синове обърнали къщата наопаки и не могли да открият къде баща им е скрил имането си. 3 дни ровили и накрая се отчаяли. Имал баща им стар ратай. Той от дълги години във всичко му помагал и синовете решили да го попитат, не знае ли нещо. Толкова години бяхте навсякъде с баща ни. Не знаеш ли къде е скрил парите? Добре печелеше татко ви, да. Мислите, че е скрил пари някъде? Може и така да е, поклатил глава старецът. Огледал здравите момци и се позасмял. Като се замисля, май в лозето ще да ги е заровил. Ама внимавайте като копаете да не изкорените лозето. На другия ден момчетата разкопали цялото лозе от единия до другия край, но нищо не намерили. Може и в нивата да са му жълтиците. Вземете, че я изорете по-дълбоко, казала им пак ратая. Двамата братя толкова дълбоко изорали нивата, колкото никога преди това не я били орали. Но и там нищо не открили. Така и така сте я изорали, дайте поне да я засеем, предложил им стария човек и тръгнал с тях да им помага. Израснало хубаво жито с големи класове и едри зърна. Ожънали го, а през есента и добре прекопаното лозе дало изобилен плод. Братята продали и житото и гроздето и се прибрали доволни вкъщи. Седнали и сипали на масата спечелените пари и започнали да ги броят. Наминал край тях стария ратай, видял купчинката жълтици и дяволито попитал. Брей, колко жълтици! Да не би да сте намерили най-после заровеното имане на баща си? Не сме, дядо. Сами ги спечелихме. Ти грешно ни опъти. Тия пари не бяха заровени нито в лозето, нито на нивата. Така ли? Почудил се старецът. Пък аз си мисля, че точно оттам ги изровихте. Ама не са всичките. Ако до година пак прекопаете лозето и хубаво изорете нивата, ще намерите още толкова. Там е имането на баща ви, в земята. Прав си бил. Сетили се най-после момчетата. Наистина, в земята е заровено.